Богатите хора си купуват неща. Богатите хора се опитват да си купат време. Амбициозните хора си купуват знания. А мързеливите си купуват subscription за Netflix. Ако работиш за серотонин, няма грижи. Ако работиш за допамин, прецакан си. Ако тръгнеш да търсиш удовлетворението в финансовите облаги, според мен имаш проблем. Всяко желание поражда страдание. Неизбъдналото малко, избъдналото още повече. Нещата нямат стойност. Ние добавяме стойност на нещата. Всъщност ние живеем в изобилие, т.е. ти си жив, самия факт, това е изобилието на живота. Да почваме да го виждаме от тази перспектива, прави живота ти по-добър. Парите не променят хората. Парите правят качествата на хората по-видими. За какво си харчим времето и за какво си харчим парите, предсказва бъдещето. В момента, в който взимаш си нищо не е важно, всичко ти става важно. Изключително трудно е да намериш щастието в себе си, но не можеш да го намериш никъде другаде.